Йойка, и както виждате, днес сме в Майнкрафт. С мен, Section 5 бегай да започваме. Къде си, бе? Муха. Бихра. Ай, Помощ. що? Виж къде съм. Много ми дреме. Измъквай се. Ето още блоки. Ето, падат. Това ще нашата поредица, ако някой умре, няма идея в този сервер. Ще бъде по-яко. И Митко ще умре първи. Окей. Окей, те да се удавя. Добре. Не, бе! Ако се удавиш, пак влизаш, ако умреш, тогава пак влизаш, трябва нещо да те убие. А сега не може да при криперите. Не. Така. Чакай, ще тук нещо. Добре. Ти се бееш ли да не? Не. Не знам какво правиш, не те вижда. Аха, видях. Ти събери камък за всички. Събери камък за всички. Топа. Там се събираш, това е отделно оцеляване. Окей, значи, отида да се удава. Не бе, не се удавя. Ама ще направим началото, ще бъде общо. Сега. И дай камъни. Снимаш дърво, направи си дървена кирка и ето тук аз ти правя мина и ти си вземеш. Тук само дърт. Все едно това го е направил мина. Най-накрая това. Така. Намерих въглеща. Сега ако намеря айвен, ще ми е. Аз нищо не виждам. Не знам защо. Още ли въглища? Да, това са въглища. Нали? Чакайте. Тази са въглища. И ти ли си в мината? Окей. Хайде първо да живеем в дупка. Ти си живееш отделно от мен. Я. Добре, че няма някой ме дразни. Аз вече нищо не виждам и ще се събираме по камък, както ти правиш. Сега да е? Аз се чакай да сложи камък. Да може да излизаме. Ми излизи. Е така. Сел. Базика. А ти ме видя как си показах. Да. Сега тук малко подредим инвентара. Няма да ми трябва. Аз почвам си строя къща. Аз ще обикалям навсякъде. Само една услуга искам от теб. Моля ти се, дай ми въглища. Само едно за 4 факти. Много съжалявам. Но ги изхарчих. За? Въглища, за да съм въглища. Дай ми. Да, бе. Арбе! Много са малко. Колко са? 20. И ти си много. Малко. Окей, аз имам легло. И аз имам. Тук само гори има, бе. За да има. О, yes! Какво е? Нищо. Айро. Как ги убием с един удар? Щете ли? Да.
И аз така. О, Айрон! Браво. Ти намери ли? Не. Ама намерих много яки пещери. Не ми се влиза в тях. Аз те виждам, аз съм до теб. Аз си намерих лава. И ендърман. Ще ти помогна. Няма да ти помагам. О, Айрон. Не го гледаш, нали? Да. Не е Митко. Пък какво очакваш да... Мале за малко да го погледна. Бах ти странната пещера. Още е. Ти ли намери тази пещера? Да. А! Добре. Ендермана! За малко. Ти ли? Чакай, гледаме. Добре, не го гледам. Добре. Ух! Добре, скрих се. Знаеш ли как е най-лесно да се скриеш от Ендермана? Влияш в вода. Биете. Не. Телепортна. Върти се в кръг. Върху парче. Айрон. Това си моя Айрон, къш. Върти се, де. Гледай го. Не съм взел нищо. Ти въглища си пай. Мамка ще ми за въглища. Знаеш ли къде е Ендермана? Не. Знаеш колко ми дрем. Не ще го убием. Не ти помогна? За кое? За Ендермана. Айде. Ама аз не мога да вече съм в някакви дълбочини. И аз съм сприт. Така ли? Да. Той не е тук, така че мога така. Тук няма нищо там. Да. Тук. Добре, аз тук тръгвам на тук, ти тръгваш на там. Да си оцеляваме заедно, че ние ще мисля. Айрон, това е моя. Добре, аз тръгвам. Моя. О, повече Айрон. Моя. Ако ми вземеш, ще ми го върнеш. Аз имам 8 Айрон. Аз имам много повече. Имам. Колко Айрон? 20. Като някой бебе, аз имам повече. Това си е мое. Си е мое. Чувам зомби. Опа, извинявам. Стани. Не беше много искал да сложи фото. Ох. Тук се... Чакай. Тук ако има Айрон, си е мой. Тук няма нищо. О, въглища. Състезание. Състезание. Аз отивам в другата дупка. Що ми запиша? Пещера открих. Браво. Такива много въглища тази пещера. Айрон. Мой си е. Не знаеш колко ми дреме. Мой си е. Чух колко ми дреме. И аз го чувам от твоя телефон. До теб ли е? Стига да е. Не, какво искаш? Следваш ме. Не те следвам. Това е пътя за нагоре. Хи. Какво правиш? Това си е моето. Тук не е нищо. Зомби, помогни ми! Имаш меч. Помогни! Ако умра, няма да влизам от този сървър. Никога повече. Не, само се шипвам. Не, наистина, аз това искам. Тук има Добре, сега всички, двамата си помагаме, ако има чудовища. Латко при мен. Идвам. Пусни ви пако. What? Давай. Айрон, видях си. Искам да си направя... Това... Да бе, всичко взимаш ти. Мерси. Ама си го видях. Гледай колко имаш. Аз имам 8. 11. Само 8. 11. Крипър! Още един. Що не избухна? Защото се отдалечаш. О, Господ си.
Айде, оставих ти едно парче. На мен не ми трябва, аз си намерих. Добре. Ма стига да е! Идвам при теб. Тръгвай натам! Не натам! На другата страна, там има друга дупка. Ти па дебе да изслагаш водата в аква. О, добре. Отиди там, де. Идвам с тебе. Не бе, какво правиш? Къде ме буташ? Ти си много смутен. Да, като теб. Глей, намерих си форча. Какво правиш? Що ме буташ? Защото ме следваш. Не вярвам. Колко аз дупки идвам има? тука. Абе, човек! Нема ти стане нищо. Ти си имаш всичко. И какво като? Дели ме. Дели ме. Ами аз ще дам. Ти с теб. Изпусна Айрон. Ето сега аз го взех. Какво има там нещо? Има ли пак вода? Тук сме при блато. Уф. Аз трябва да ям нещо. Аз имам. То път това много ме нахрани. Ти можеш да качваш на 15. Минути. Аз да. И аз. Сигурно. Да не да... Само един да качи. Утки има гравълшка. Не. Къде има нещо? Не. Имаш ли някаква храна? Не. Най-мисля да се... Накъде бяхме се по? Не знам, аз ще си правя къща от чапища. Не ще бъде песен. Ама ти... Аз имам скин на майнер. Да. Пай си въглища. Ще скупайте ничем на Майнкрафт. Липса на въглища. Макар и повечето хора да ги... Хора, на лаптопа ще сторим на развитие ми свят, където имам цял час с диаманти, дори повече. Да, я вече снимам на компютъра. Мама малко забива и аз казах как да не забива, но няма да кажа на другите. Само си казвам. Митко, ти пропусна най-якия път, който аз го направих. И, защото ти ме бутна тук и аз най-спокойно се качих. Зомби! Помощ! На колко хит си? Ето го! Къде? На цяло сърце съм. Само на едно. На цяло. На всичко да. Всичко ми. Фул. Да, фул. На мен ми трябва храна. Съм малко. Аз па нямам Нямаш. храна. И аз? О! Там си. Айрон! Yes, бе. Това ти си ми го оставила, помня. Не взимам. Взими си го. Аз тук си намерих нещо. Къде я видях Айрон? Си е мой? Айде бе, се може да кача. Добре, взимай сега ще се... Лава. Как се качи? Ендерман! Добре. Не. Айрон, окей. Айде бе, да се качи. Знаеш, има Ендерман! Той изписка коя плава. Да. Тира плава. Много е тъп. Зомби с лопата. Тук има спаунер, значи. Пусни ми лопатата, моля те. Пусна ли ми? Какво правиш? Мърдни се. Ти ми взе торче. Стига да е. Не те удари. Аз знам, аз без диска. Маш умра. Айрон, мой. Добре, ще скопай това тук. Изкопай това до мене. Едно парче. Тук при мен е 2. Аз не мисля какво ще така има. Това съм беше. Някой качи клип. Мисля. И в... Ама тук нагоре. Не, добре, чакай. Какво правиш, бе? Чакай, извинявай. Готово. Добре, ще оцеляваме двамата.
И намерих изход. Виждаш ли, тук е изход. О, yes. Аре. Развидите сме си. Колко парчета е? Не, аре надолу. Не, Аз... достатъчно бяхме в тия мини. Колко парчета е? О, аз имам 14, имаш много. Айрон ти изпусна. Стига да е. What беше викам, ти не го видя. Стига да не ме види, на малко кръв съм. Има навън живот. По животно бе. Айде оставям ти едно парче, айде искаш ли. Уж няма храна. Нямах. Навънка трябва. Аз скачам. Ти си предателка. Взимаш всичко. Първо, че имаш много. Второ, че го взимаш. Зомби с такова. Не ми пука. С броня. А, не. А това е скелет. И Браво. още един скелет до теб. Не. Целете нея. Жертвоприношение. Гледай как тича и ме гони. Те ме гони, ма или мен. Не казвай, че са нас. Удари ме. Не ти. А, Ха. Може ли малко храна? Не. Нека ми трябва спешно. ми на мен. Колко бучета си? Имам на две. Две бучета. Седно не, нямам две седно. Скелета дойде. Нямаш две. Мгм. Аз нямам 7. Скелета идва. Знам, виждам. Аз стоям при дърветата. Там ще ми е къщата. Е, на тия двете дървета. Искаш ли двамата? Аз на това дърво, ти на това и да го свържим с мост. Добре. Аз съм и на това малкото. Аз съм на високо. Не мога да се кача. Спокойно, тук е плитко, може да се пуснеш. Скелета идва ли? О! Идва ли? Не. Май. Двамата сега ще го убием отгоре. Стига да е. О, извинявай. На малко кръсно. Давай, я ли побързо. Обаря, ще ти дам едно буче. Че ми оставаш. Тенкс. Идва ли? Идва. Идва ли? Да. Де? Его. Виждаш ли оттам как стои? Къде? Аз не мога да го видя. Ага, да. Много е смешно. Ама това далеч не е ли там? Гледай, ключи ви да събираш дърва с прак къща. Ти направи на другото дърво къща. Аз няма практика така. Аз нямам храна, може ли ти да идеш, че съм на малко хит? Отиди. Аз съм на малко хит. Аз съм фул. Точно, ако има чудовище, няма те убия. Мен ще ме убие с един удар и айтемите няма ги намеря. Но трудно ще стане това. Спокойно. Ще живеем в една къща, защото... Имаш ли материали, защото аз не? Има. Имам малко материали. Ама отиди в другото дърво да го правиш. Гледай как ми стана. Гледай ти. Това ще ми е кула. Аз тук махам краищата така и правам. Малко се. То пък какво толкова ще има в една къща? Легло, крафтинг, чест и печката това. Трябва на една къща. На мен ще ми е много етаж. Стопа на тази, какво е толкова? Да, аз на моя ще имам един. Ето, така ще го свържем, гледай. Да. Ама с дъжд. Не, на втория етаж. Ще свържем втория етаж с втория етаж. Добре, ама ми трябва камък или нещо. Хора, аз ще спра на писвал. Така ми е някакво гадничко. Гадно. Малко е така речем. Regeneration. Аз отиваме там. Аз па да копая мина. Отивам да събера дърво. И аз отивам за дърво. Имаш Аз ли отивам за брада? камък. Имам брада. Ама няма да ти я дам. Ела. What? Защо се бъгнал така? Гледай. Що няма ми дадеш елами? Шегувам се. Кой да ти дойде? Елами? Късето да? На фулка съм, давай. И аз съм на фулка. Що ти измами? Само не ме пребивай. Аз са таком. Ти мамиш.
Това пещера ли? Ами, Ти си измамница. да. Добре. Само така мисля. Мислиш. Пишете в коментарите, че тя е измамница. А да бе, стига. Аз не обичам да играя с зомбита. Това ми е тъпо. Очи. Смотано. Това е логика. Някои хора не обичат, някои хора се обичат. Е, така си целя. Твоята кула, това ще бъде смес с дърво и камък. Да. Добре. Едното ти ред, че е такова. М, Камък, другото ти дърво, после пак ще ти е камък, после другото дърво. И така. Не. Еми ти така Всичко друго е дървено вече. Чувам крава. правя. Знаеш къде ще ми е чест рума? Ще щупа е тук. Може да бъде под вода. И моя. О, шум. Мале, колко ти е далечен Ника. По-може да. А ти спи къща. Той саплинги. Аз ще ги взема да ги съсъда. Чакай, че ми трябва малко да изкопая и ми трябва още саплинги, за да ги за да направим. Хора, ще снимам и на рапт, ама вече няма да забива. Защото Малка такава ще издобне. заради бандика, смотания бандика. Аз тук правя джамп върху. Хоп. Ти имаш ли стъкло? Еби това ще. Как да имам стъкло, като аз не съм такова. Как съм си сложил? Нямам. Тя се създа. Колите се. Добре, да. Шегувам се. Ето ми пясък. Ще си поделим стъклото. На теб колко ти трябва? На теб ти трябва 4, на мен. На мен 6. Вземи 8, значи. Сам ти трябва 6. Плюс 4, 10 точно. Ако на ти трябва 4. На мен ми трябва 8. О, саплинг. 4 ми трябва, аз по 8. На мен 6. Или 8, да 6. О, на мен ми трябва камък. Да. Аз имам 35. Защото тук ще го изкопах. И там има мина тук, където съм аз. Има мина и можеш да най-спокойно да идеш и да изкопаеш. Къде ти е Ник? Ето го. I believe I can. Fly. I believe I can fly. Майко, аре да си сложим леглата, за да се запаметим, ако умираме да сме си в къщата. Гледал съм си на... Ама аз нямам вълна. Имам само две парчета. Трябва само. Че имам зомби. А как? Не, това не е логично. Митко, чакай, аз не мога. Митко трябва да се качи в твоите къщи, че аз в моята Ела. излиза. Гледай, аз не мога да се качим. И аз. Гледай. Не, чакай, стоп, не, спри. Чакай. Така ми я разбаляваш. Извинявай. Добре, ще направим стълби. От тук. Така, слагаме тук. Тук. И тук ще ми е вратата. Тук. Да, ти докато обясняваш аз. Аз вече слепя. I believe I can fly. Ама от вторията ще ги свързваме или от първия? Аз мисля от първия да е по-удобно. Айде. Ай, добре, справям. Добре, лягай на дървото. На леглото. Ама то не е нощ. А. Б. В. Тапа за гъза. Навери си я в носа. Това е много яко. Абе, Митко, хай да научи да го казваш, бе. Ти. Обаче. Тук стави още. Само да си ми пипнала къщата. Нали ще се свързваме? Това е малко неуместно. Свързваме. Това е за тях. Крава. Мисля, че за зомби. Кравата е зомби. Ето. Абе, глей! Аз не съм едно блокче висока. Няма. Да си ми направо тук миличка. Окей. Как? Готово, вече официално може да влизаме. Само да си направя някакъв глупав мост. Сложи ограда. Ако не си сложил ограда... Не съм, няма ограда. Това ще е билдинг епизод. Не, това е Виж билдинг. каква яка ограда. Тук няма може. Този епизод е 1 час броен. Ето, виж каква яка ограда.
Само че тук къщата ти нещо трябва да я направиш по-висока. Знам аз това правя. Блок, защото как ти го кажа, значи от моята къща, къща на час, само къща. Малко. Митко, я ми донеси малко камък час. Не мога, той е за къщата моя. Добре, сега трябва да донеса малко камък, за да оправя тук нещата. Уф, тази крава ме плаши. Помислих за зомби, Хора, аз един път съм объх. Аз си играя в един мой си свят на Майнкрафт, само бъде много. Но. И си играя в един мой си свят на оцеляване. И мен много плаши тази крава. И сънувах една крава, една крава как ме следи с поглед и си червени очите. Не знам, убих я да не те плаши. Аз си грижа за теб. Разваляш ми къщата. Ами Митко, твоите е някаква... Защо така да е това? Гледай какво ми направиш. Защото моята ще е много малка и ще бъде един блок, твоята ще бъде 3 блока, ако не направиш така. Хайде де. Разваляш ми къщата. Извиня. Какво? Кой качи клип? Вена, Да. стрим в Twitch. Ужас. Аз не обичам да стрим в аз. Twitch. Ай, пати огради. Уф, що? Виж какви са яки. Какво се правила? Огради. О, махам този мост. Направила си го като някаква... Добре, ама аз как ще се качим са? Чакай, преди да го махнеш, чакай, аз трябва да си влезна в моята хралба. Циганска. Бързо. Имаш 3 секунди. Да бе, аз трябва да плувам. 10, 1, 10, Да бе, какво е това? 9, Едно. 8, Стигна, дай ми 15 поне. 7, 15. 6, 5, Ето мога, аз едва съм стигнала тук. 3, Едва 2, съм стигнала. 1, Глей. 3, 2, Едно. Едно. Стигнала, не съм. То може да направи по-нормално. По-нормалите. Ти го направи. Добре, разруши всичко. Това мозък да се прави. Окей. Значи трябва така да сложи, не? Аре, лягай. Нямам легло. Аз поспя. Имаш ли една вълна останала? Не. Аз я Що ме удряш? Не съм аз съм си. Ле! Помощ! Ще умра! Ще умра! Спокойно легнал си тук, където си. Ох! Щом си легнал, значи няма умреш. Аз съм безпокривна. Ще ти чупна ног. Те вече имаме... Ще ти чупна нокната. Нокна ли? Не бана се. Абе, какво си прави? Аз сега не мога да влеза. Ми точно! Не ми руши нищо. Сега пак ще чупя тук. Това ще чупи. Слабо тук. Ето. Това ще има, окей. Ето. И сега тук ще сложим един слаб, да може да се качи по-лесно и така. Аз тук си оправям леглото. Защото като се събуди, се бия в таван. Я пак легни. Добре. Имаш ли слабче някакво? Разруши всичко. Какво се прави отстрани? Абе, това ми е свързаното, гледай, не го разчупи, защото аз като се качвам от тук се свързвам и си отивам в моята къща. Ето. И точно в дупката, и тук сега ще направя ни стълби, и като си излизаме, така си излиза. Ето. Колко умно го направя. Защо го рушиш? И това ще чупи. Не е готино. И ме обрадва за тази работа. Не, че си. Ето, гледай. Как се кача на втория етаж. Ние колко неща трябва да сложим, после ги рушим, като го станем готови. Просто... Митко, трябва да го направим гейм. Напиши командата. Имаш ли една вълна? Една. Не, аз се изхъбих минута да се кача. Вълната? Да. Сега трябва да хода на лова за овце. Ето там има една. Дай да си убия аз.
Тома ще се смее. Ми отивай! Тръгнала съм. Аз съм... И, на нещо ми трябва такова. Дърво. Ще ми трябва за стълби да си направя. Тук слагаме една фако. Наша земя. В тази края пак ме скрис. Тя е бебе. И там има още една бебе. Да, тези ги умъртват. Убий бебето. Гледай колко грозно изглежда. Аз за това казвам. Прилича на някакво нупско. Бегай. Другите ютубъри строят това тук ще им падне, ама отвътре е хубаво. Толкова много неща има аз слагаш. Аз не си взех дърво. Може ли, брат? Не, защото сега ще щупа. Повече се е. Не ми идва при дървото. На мен ще ми дава само за 2-3 стълбички. Точно. Бег да щупа малко дърво, още 2 купчета ми трябва, ще дам радост. Чакай. Не, мръдни се де! Чакай. Крадула! Не, само 2 купчета ми трябва. Ето, сега. Дай си ми, брат. Тя е моя. Нещо ще ми я дадеш! Добре, ама ела тук не е водата, че не се виждам. Па ще я изгубим. Офига ти мътната вода. Опа, аз си дадох лопата. Зе. Дай си ми лопатата. Хвърля ми. Ето. Чакай, вземи първо брадвата и после хвърли лопатата. Сега хвърли лопатата. Гледай, аз се опитвам да я хвърля. Айде, хвърли тази лопата. Хвърлих я. И после ми дай брадвата. Добре. Съм крадец. Трябва ми още малко дърво, чакай. И си си направим градина. Да, ама тази ми я става. Кой ти? Филпа само кажа. Ще успея ли Skywars Shadow Hex? Глей, само ако играхме на твоя лаптоп. Може ли да се набор? Само едно, че ми трябва. Ти хвърля. Добре. Ма, Добре, аз го взех. Спокойно. Крато. И не се смей. Сега ще ти взема брат. Не. Шегувам се. Аз ти дам ябълките, които ми останат. Аз не мога да се кача на линията. Изглежда някакво нубско. Гледай дървойка. Дърво и камък. И с това, с... Колко минути вече ти е моят 30 минути и 5 секунди? Още 8 минути излизаме. Добре, имаш ли КРЦБ? Не, хвърлих си дървото. Не. Не съм. Ами аз тук някъде ще положа един крафт. Аз съм готов с къщата. Почти. Ще направя едни стълби, руша всичко друго, къде съм сложил. И си живея като царски. Живеем у нас. Everybody say everybody. Мен ми трябва 2 дърво. Аз имам едно. Дай ми. Имам едно. Дай ми го. Ето, хвърлих ти го на мост. Как скочих зад теб. Да. И ти втория тест си направил. Имаш ли печунги? Какво е това? Печка! Не. А имаш ли камък? Не. Сериозно ли? Аз знам как да си пазя нещата. Ти ги слагаш за... Не ми руши. Готов съм. Втория тест. Аз ще живеем в първия. Хайде да лягаме. Аз легна. Виж ли бе? Да. Добро утро, селяне. Добро утро. Ние сме добри. Епизод ще го кръстим мега епизод. Не е много голям. Другите ютубъри казват. Повече. Гледах най-дългия видеоклип в YouTube. 2 дни. Значи какъв е най-странният канал? Един Бенджамин Бенет. Да, седи във ъгъла и се усмих. Да. Ще направя клип. Как съм? Ще го кръстим Тим Бенджамин Бенет. 4 часа 4 минути. Аз съм се абонирал за него. Сериозно? Само да те ютуба. Имат 86 000 абоната. Той
той има 200 такива, не знам си колко, даже почти 300 такива седения. Вау, свърши ми пирката. Вау. Дървена! Спокойно, аз я майна. Скоро ще си направя. Яйна. И аз. Еми трябва много камъни. Добре, сте опитни. Everybody say туду. Може ли ми брадата вече? Аз без да искам съм ти я взел. Забрах да ти я дам. Виж, ела. Хвърлям ти. Ето ти е вълната, бе. Хвърлих я. Къде? Брадвата. Извини, аз съм още достатъчно. Почти. Не съм гордите.